На двата полюса бизнес и работодателски организации продължават да търсят решение и пресечна точка за това колко дълго трябва да бъде майчеството. Всичко това отваря и темите за загубата на трудови навици, но и недостига на детски заведения и гъвкавото работно време за майките, които искат да се върнат към работния процес. Аргументи и данни ще чуем сега от Чавдар Христов от КНСБ и Жасмина Сараиванова от Българската стопанска камера. Добро утро. Добро утро. Експерти казват, че покрай всички драми и дискусии около това как трябва да се процедира с майчеството, хората са пропуснали ползите от държавния бюджет. Въпросът е обаче, че наистина беше отворена една тема, която е важна. И хубаво да се намери пресечна точка сега. От една страна се казва, че българките имат най-дългото майчинство. От друга страна обаче е ясно, че в много случаи те нямат алтернативи. Какво предлагат бизнеса и изобщо каква е позицията на стопанската камера? Добро утро отново. Първо, наистина, този въпрос, който се дискутира последните седмици, дори вече повече от месец, има най-различни аспекти. Има демографски аспект, има законодателен аспект, има човешки аспект. И е нормално всички части от обществото да се вълнуват. Това, което мога да кажа за позицията на стопанската камера, че е свързано, не е свързано по никакъв начин с отнемане на някакви права. Единственото, което целим, е на първо място да се използва платения годишен отпуск по предназначение, а то е да се възстановяват психическите и физическите сили на работещия, независимо дали той е жена, дали е мъж, от работния процес. Тоест, възстановяването е в рамките на трудовото правоотношение. Към сега действащото законодателство има едно несъответствие с този смисъл на платения годишен отпуск, и то е, че той се начислява, когато се ползват друг тип отпуски. Част от тях са гледането на дете до 8 годишна възраст, друг тип целеви отпуски, каквито са творческият отпуск. Така че тук става въпрос за една по-широка тема. Добре, смятате ли обаче, че тези 58 седмици отпуск по майчинство са много и колко трябва да бъдат ревизирани? Тук не става въпрос поне за позицията, от която е част стопанската камера. Не става въпрос за продължителността на майчинството. Става въпрос за това, докато тече, грубо казано, този отпуск за гледане на малко дете, да не се начислява допълнително платен годишен отпуск. И тук може би трябва само да добавя едно нещо, че по българското законодателство няма строго разграничение между родителски отпуск и отпуска за гледане на малко дете. Само, че това но може да се ползва, може да се ползва както от майката, може да се ползва от бащата, може да се ползва от баба, от дядо. Да чуем, господин Христов, становището на КНСБ, посягали се наистина на майките и дали ги стимулират по този начин наистина да се връщат по-рано на работа и какво им предлагат на среща? Никой не е питал майките официално, аз поне не знам, техни граждански организации или по някакъв начин да се види какво е отношението на тия жени, за които става дума и техните семейства. Сегашното законодателство дава възможност, когато една майка прецени, да прекъсне отпускът си втората година и да започне да работи. Стига да има кой да гледа детето, стига да усеща така, да разбира съответната жена необходимостта от това да се върне, да работи, да получава по-високо възнаграждение, по-висок доход, да преустанови този процес на частично деквалифициране. Така че един от аргументите е той, те губят квалификация. Нашия закон е дал едно гъвкаво решение, ако искаш, ползваш. Ако нямаш възможност, връщаш се. И сега тук винаги трябва да държим сметка за това, че има една цяла система от норми, които касаят жената майка, и тая система от норми всъщност не е трудовоправна рамка на регулация на трудови отношения, а тя е израз на една политика, която има отражението и в Конституцията за особената закрила на жената майка, която държавата следва да полага, и тая закрила тя я дава и през закона. Тук става дума и за демографска политика. Тия норми не са просто и единствено само някакви регулации на труд. Но вижте,
Колко е интересно. Сега говори се, че трябва да се стимулират майките да се връщат и едва ли не, че голяма част от тях пресрочват това време и остават на това минимално възнаграждение. В момента възнаграждението, което получават майките след това по закон, което им изплащат в размер на 90% от тяхната работна заплата е 380 лева, а минималната заплата става 560. Няма ли някакво противоречие? Не виждате ли вие противоречие между това? Има и тук въпросът е за това как държавата в момента, ето например през този бюджет, тя прецени, че не може да дига възнаграждение за този отпуск. И това е също елемент от политика. Но ниските възнаграждения пък по някакъв начин мотивират онези от майките, които искат да спрат ползването и да се върнат на работа. Имаме ли яснота? Колко от майките въобще, които раждат? Защото всъщност трябва да погледнем и малко по-глобално на картината. Колко тези майки наистина представляват проблеми процент за бизнесите и ги товарят с това, че едва ли не дълго стоят в отпуски и не се връщат на работните си места. И от друга страна, наистина, това ли е мярката, която ще спомогне и ще облегчи, ще даде глътка въздух на бизнеса? Първо, наистина това е част от един по-голям демографски проблем. Тук е и ролята на държавата с осигуряването на различни заведения, като детски градини, ясли. Този проблем наистина е в сферата на държавата. Друго, което също е пък придобивка от вече повече от 2 години, с промени в Кодекса за социално осигуряване, онези майки, които преценяват да се върнат на пазара на труда, получават 50% от обезщетението си към своите заплати. Това е един доста добър стимул. По този начин се и изпълнява темата, която е много засягана в Европейския съюз, за баланса работно време, личен живот, работна реализация. И по този начин се направи една добра стъпка майките от една страна да не се деквалифицират, от друга страна да получават стимул заради това, че те са и родители. Господин Христов, няма ли обаче и прехвърляне на отговорности? Бизнесът казва, всичко това трябва да върви с ангажимент на държавата да разкрие достатъчно на брой. Къде на къде? Детски, какво пречи на бизнеса да разкрива детски градини, детски заведения? Има ли такива практики? Първи, как тя детската градина и столовото хранене са възникнали на базата на фирмената организация, не от държавата. Назад във времето, 16-17 век, първите столове в предприятия и детски градини са от капитала, от капиталистите създадени. Какво пречи на една фирма да тръгне да направи? Някои го правят. Вече се прави това нещо. И в този смисъл могат да се търсят териториални обединения на капитала, в тази посока да се търси нещо, което да стимулира, като законодателни мерки. Въпросът е доста по-сложен и по-комплексен, действително, както казва колежката, има много аспекти. Сега тая тема е така като темата за краставицата. От време на време се дига темата за нов кодекс на труда, за отпуските, за това, за онова. И обикновено това е мое мнение, това са реакции на бизнеса, тогава, когато нещо го е попритиснало малко, някъде го е заболяло и той търси отдушник в тая тема. Ние нямаме нищо против по тая тема да се говори и да се обмисля, но не така. Не през медиите, не през съобщения, а да се седне и да се види проблематиката в нейната комплексност, професионално, експертно, задълбочено, да се направи оценка на едно или друго решение и тогава може да се мисли вече за някакви нормотворчески решения в тая деликатна област. А рано ли е да се правят генерални изводи от всички мерки, които са предприети пък по-рано, примерно 2008-2009 година, когато е решено, че майките трябва да почиват в такъв времеви период и да получават толкова от своето възнаграждение, което, нали, отново повтарям, много използват като пример да ни посочат българските майки с най-дългото майчинство. Тоест, много хора казват, че до момента тези мерки не работят и това не помага на демографската картина в страната. И там е един от проблемите. Има задължение за органите, които право прилагат, да периодично да оценяват действието на нормите. Аз нямам представа дали това е правено от Министерството на труда и социалната политика, дали в съчетание с усилия от други министерства, от териториални органи. Аз не знам дали има наблюдение в тая посока, за да можем... Някои едни казват така, други казват иначе. На пазара една жена каза. Това е несериозно. Трябва много внимателно да се анализира ситуацията, да се види имат ли ефект тия норми или не. При нас специално, да ви кажа откровено, като структура на гражданското общество, ние нямаме така сигнали, че има някакви проблеми в тая посока от страна на наши членове и на работници и служители.
Нямаме. Хората не са, които... Тоест, вие си го обяснявате само с тази реакция или ефект от страна на бизнеса и на работодателските организации? Има обективни проблеми пред бизнеса. Това определено се вижда. Друг е въпросът защо те са настъпили, какви са причините. И той очевидно се опитва от всякъде да така намери по-подходящи решения с оглед... очевидният дискомфорт по отношение на работна сила и на някои други. Да, те не говорят само за майчинските, те говорят и за тези три дни, които се плащат болничен. Които... Болничния, майчинските. Сега излезаха 2-3 решения на Европейския съд, които веднага се използват. Ето, вижте какво каза съда. Но това е манипулация на общественото мнение, защото и в двата случая, когато се позовават на тия решения, те са неотносими към нашия законодателен процес. Първо, само да добавя нещо, че според мен решенията на Европейския съюз в Люксембург, които са от последните седмици, са добър повод отново да разсъждаваме върху темата и да се изразят мненията. И друго, има един друг механизъм, който е за договаряне между работещите и работодателите, и това е колективното трудово договаряне. Един прекрасен механизъм, в рамките на който могат да се договарят и различни параметри, така че и него не трябва да го забравяме. С няколко да ми вярвате ли обаче, че всичко това, тази тема, както и господин Христов каза, тя е отворена, но не просто да е дъвка в устите на хората, че наистина ще доведе до насочване на усилията в правилната посока? Смятам, че когато се изяснят основните понятия, основните моменти, както в началото споменах, да се направи разграничението, кога започва родителския отпуск, кога е отпуска, който е само за майката и който е за възстановяване и на нейната физиология, за връзката майка-дете. Когато се използва платения годишен отпуск по предназначение за възстановяване на силите, постепенно всички неща, във всички аспекти ще намерят своето добро решение.